Ако искаме да играем FIFA 26 на нашия компютър напълно безплатно, това е лесно. За целта ще използваме Luna, тъй като останалите опции обикновено са емулатори или подобни и може да съдържат вируси. Затова Luna е най-добрият избор. Отваряме нашия браузър и поставяме линка, който съм оставил в описанието. Сега натискаме на безплатен пробен период и ще ни попита за метод на плащане, тъй като, въпреки че няма да ни таксуват нищо, това е необходимо за активиране на пробния период. В моя случай ще използвам кредитна карта, така че въвеждаме банковите данни и натискаме добавяне. Важно е, ако не искаме да ни таксуват след края на този пробен период, да отидем в този раздел и да кликнем върху отказ от абонамента. Ще можем да продължим да се възползваме от абонамента до посочената крайна дата. Изчакваме да се извърши проверката и вече ще можем да влезем в Luna. В Amazon Luna можем да играем на голямо разнообразие от игри. Дори да нямаме най-добрия компютър, ще можем да се наслаждаваме на много заглавия без усложнения. Сега отиваме в търсачката и търсим FIFA 26. Влизаме и натискаме да играем сега. Ще трябва да влезем в профила си и след като го направим, вече ще можем да се наслаждаваме на FIFA 26 напълно безплатно на нашия компютър.